След като беше посрещнат от почетната рота на полка, министърът на отбраната Тодор Тагарев бе запознат от командния състав с широкия спектър от дейности, които изпълнява формированието. Няколко наболели за 55-ти полк проблема са поставени пред министъра по време на срещата. Първият от тях е недостигът на офицери. Друг е свързан с новата сграда на територията на формированието. Сградата е отремонтирана на 100%. Мога да кажа, че вътре е перфектно направен ремонта, но нямаме оборудване, за което не сме влезли да използваме. И последният проблем е ремонта на жилищните помещения, които или жилища, които полка има в гарнизон Белене. Като ние имаме 66 жилища, 24 от тях са заети, а 42 не са заети поради проста причина, че не стават за обитаване. Министърът се ангажирал да се предприемат мерки, така че поставените въпроси да бъдат решени в най-кратки срокове. След което разгледа основно оборудване, което се използва в полка за широк спектър от дейности. Осигуряване на маньовър на войските, устройването и преодоляването на инженерни заграждения, търсене и обезвреждане на боеприпаси, паромни и мостови преправи и други. Може да работи с един заряд на батериите. Наистина мога да кажа, че хората са подготвени за това оборудване, могат да го използват и с това оборудване ние наистина ще затвърдим нашето участие в НАТО. Макар че някои от техниката е стара, наистина, имаме техника от 76-та година производство, но личният състав се справя с тази техника. Недостига на резервни части, гуми и така нататък, тези неща наистина ги оставам не на заден план, но взимаме ги под внимание, но с това, което имаме, опитваме да се справим. Провеждането на поредица от ротни и тактико-специални учения предстоят пред 55-ти полк в близко бъдеще. Формированието ще бъде домакин и на командно-щабно учение, а само след дни започва сбора, който събира за обучение водолазите от сухопътните ни войски.